уважаеми казанлъчани и гости на Казанлък, точно преди 136 години на днешния ден започна едно славно сражение на близкостоящият връх, останал в завинаги в историческата ни традиция. Сражение, което остана и ще остане завинаги като Шипченската епопея. На 21 август 1877 година българското опълчение, дружините на българското опълчение, се еманципираха като бъдещата българска войска. Великолепният военен пример, което те представиха пред всички съвременници, гарантира създаването на младата българска войска след нашето освобождение и обезпечи тези големи, тези колосални военни успехи, които имахме през Балканските войни. Войни, които толкова забележително чествахме само преди няколко месеца. Така или иначе, Шипка остана емблема на освободителната руско-турска война, заедно с имена като Плевен, като Шейново, като Стара Загора, но най-вече Шипка. В грандиозните исторически събития няма нищо случайно. Всякакви съмнения, които имаха в повечето, разбира се, неоснователни, но то стана ясно по-късно, всякакви съмнения, които имаха в качествата на българското опълчение, на войните, на патриотите, които участваха в неговите редици, бяха разсеяни. Още първата битка край Стара Загора, когато опълчението демонстрира висок боен дух и майсторство, показа, че българите заслужават своята свобода. На Шипка от 21 август 1877 година стана ясно, че свободата е близко. Рядко си спомняме в наши дни, че Шипченската епопея не е еднократен акт. Тя не е само 21, 22 и 3 август, който всички ние несъзнателно придобиваме като представа. Шипченската епопея продължи повече от 4 месеца и благодарение на героизма на българските дружини, на войните от Орловският, от Брянският полк и от толкова други, които дойдоха по-късно да защитят Шипка и да обезпечат изходът на освободителната руска война, донесоха на щиковете на върхът на своите щикове свободата на България. Българският народ е един от тези, които имат толкова драматична, но изключително продължителна историческа съдба, продължителна като държавна традиция. Заради това точно днес, точно на този забележителен ден, повтарям началото на Шипченската епопея по нов стил, благодарение на идеята на управителят на Национално дружество Традиция, местният регионален клон 23-ти пехотен Шипченски полк, именно господин Николай Байнов, ще се състои тази демонстрация, на която всички ще присъстваме и надявам се, че ще участваме, на която ще бъде представено най-забележителното от българското въоръжение, най-вече, разбира се, е свързано с нашето възраждане и освободителната война, за която отново си спомняме, но не само. От ваше име искам да благодаря на Николай Байнов и на всички негови сътрудници и да му дам думата да ви разкаже за това, което предстои да видим и да участваме в следващите няколко часове. И още веднъж пожелавам на всички казанлъчани, на всички жители и гости на нашия град в тези няколко дни да си спомним с размисъл и с заслужена гордост и да съпреживеем това, което се случи преди 136 години на връх Свети Никола и на връх Шипка. Заповядайте, господин Байнов. Уважаеми съграждани, имаме удоволствието и възможността да ви представим оръжията, с които ни извършваме историческите възстановки на връх Шипка и цялата страна. Вижте, имате възможността да се докоснете до автентично оръжие, с които нашите деди се борили на този съветен връх, част от които истински участвали в боевете на Шипка, другите са реплики, но близки до
институционалността. Предоставили сме и няколко униформи, които може да облечете и да се снимате с тях, естествено и с оръжията. И искам да ви приканя на 24-ти от 12:30 часа е възстановката на връх Шипка. Заповядайте. Там историята се учи лесно, като се гледа. Благодаря ви.